аз съм Подбеги и той е Виктор от Беги Гейминг. И сега ще караме някаква кола от джем. И съм много в тия работи. После той ще снима как аз скоро. Гледай сега как ще дрифти. Гледайте как се дрифти. Ама не дигна го. Съжалявам за прости ме. Dance, motherfucker, trust me. Ето ми го паркинга. Искам да видя как ще се блъсне. В клипа. Не мога паркираме на Да покажем и дистанционното. Най-хубавото като истинска... BMW пише, Да. Щом пише BMW, значи има и други видове такива. Той иска да ми бусне краката, аз да умра. О, виж човек дрифти. Гледай гумата. Ама коя от твоята страна или от другата? От моята дрифти. Ето хора, гледайте. Я гледай отпреди. Отпреди не става. Ама отзади. И да, хора, ето там е моето бюро. Това му е гейминг сетъпа. Искам да ви кажа, че поредицата на ютубър Live Minecraft ще спре, защото ако ви покажа света, вече половината ми неща ги няма. И къщата ми, и киното е развалено, за което съжалявам. Аз ще ги сменя. Не може, то не може. Ама знам. Добре, аре, сменя. Смени скорост. На втора и сега. О, сетирство, давай на храна. О, гледай сега, Джем. Гледай сега епикът. Тото ми дай назаде. Не, няма толкова рейн, че трябва да се доближиш. И ще да. Защото... Добре, сега тук има рейнч. Не ми блъскай краката. Ама твоите си блъснявам тай. Да, колата е много добре обслужвана. Не дей. Бре, аз не се пазя. Тя се качи върху мен. Нали? Като някаква Много е джипка. готина. Дари ми я. Не е моята. Когато си я взеха? Не е моята. На малкия не. Бих ти я дал вече. Да знаете хора, giveaway много съжалявам, но няма как да е в други градове. Пак го казвам, стига сте дизлайквали, просто лайкните този. 20 дизлайка на баси майка. Наистина ли? Да. О. 9 лайка. Конгресор. Слитарио кара кола. Буквално е, защото ти... не блъскай колата, ще я чупиш. Чупиш колата. Той ще покара още една минутка. Гледай. Предното съм. Да, видях. И хора сега гледайте едно, нали? Рен-ден-ден-ден-ден-ден-ден. Дрифти, газ! Не ми блъскай краката. И да, това ще бъде от нас, хора! И чао!